Ичка казва така: който я уважава и я обича от братовчедите и техните половинки, разбира се. Ой, Пенила, чубут докалато менге, много ви уважава, обичава всичките да бъдете живи и здрави. Също така поздравлява свой брат. И каков е има, Пенила това са зорало, удевел това лиса и всичко да бъде точно. Също така, Кака поздравява своята половинка, която се намира Анди Бари, Англия. Сан? Английски палунди. Да, опа, джами стайл. Гичо, спокойно. Солдия слуш. Хакай Ангели Романи. Диджей, Ангел звездата. Ленгила баба. Инсани братов чединги. Аман. Инстан каренге. Офо. Тежка категория, яко здраво. Анди Бари, Англия. Егичкаке, екстра, специално